вчера на въпроса. Най-накрая. Беше свързан с традицията днешният фестивал, доколкото си спомням. Точно така, господин. И аз ще ви припомня, уважаеми приятели, с които сме заедно тук в Сандански и в огромното виртуално пространство на споделената традиция. Ще ви припомня, че тук се каза роди се преди 24 години и се готвим да честваме 25-та годишнина на нашия фестивал. Аз обаче си мисля, че метафората е обончание. Срещнаха се и дидоха заедно вековечната традиция и дързостта на авторския и прочит днес. Така че от това по-голям залог за бъдещето няма. Една споделена любов с... Кампания на Столична община и Българския форум на бизнес лидерите. Медийни партньори БНТ и БНР. Тази неделя общо 7 милиона и 100 хиляди лева в джак. Or the crankshaft. rockbg.com. Станете рок звезди. Бяхме много дълъг път и наистина много искахме да си сбъднем мечта. Ток черпят от агрегати, бутилирана вода и храна от правителствените агенции на място. Ремонти преди началото на новата учебна година. От есента в тази стая ще живеят. Достатъчно действие, което също не е по-малко опасно. Не. Смятам, че остатъчното действие излязло на този апарат. Кажи ми, защо си тук? We're gonna need a bigger impound lot out there, bro. We got your quads out there, we got a rig out there now. През последните месеци си понатрупал доста материал. Писна ми да виждам изсечени тленове по местата, където някога ходехме на лов за риба. Струва ми се, че си пристрастен към сечта, човече.
По-лошо и от дрога. Казваш, че да се че... човешки животи и много пари. Късмет, приятел. Свършено е с теб. Смъртоносен улов. Вторник от 22 часа. По дискам. Просто кукла. Тя е първата кукла от твърда пластма. С такива размери е плашещ. Ако нещо задължително трябва да бъде транспортирано, сега напрежението се покачва. Невредимо. И на време. Имаме само един шанс да успеем. Не го слагай толкова назад. Ще щупиш. Трябва непрестанно да си нещрек.